Здравейте, здравейте. Комицки, здравей. Добър вечер, добра да е. Да, звънна му и гледам багажа. Ко? 480. Имаме песен, да е спокойно. Просто имайте търпение. Нищо, вкъщи съм си. Юлитим. Кога ще пуснеш песента Празник? Кой си ти? Откъде знаеш за тази песен? Да, въпросът е той какво прави? Матански. Да, без да. Искаме дует с Теди. Съдя се в нас. Това най-голям фен. Така ли? Ще знам вече. Thank you. Защо песната ти е дебилна? За коя говориш? Тя е в канал на... В моят си канал, не е в Рамюзик. Ти знаеш си имала би защо? Не, нямах. Кой знае какъв. Рамюзик. Какво ще има вторник? Предположих. Сетих се май. Здравей. Нова песен трябваше сега да има, ама реших, че ще изчакам. Дует с Рихана. Питка се сгледа. Къде е този паметник? Здравейте. Донко, здравей. Не съм с Васети. Чакай сега, ти откъде знаеш за тази песен? Не, я не издавай. Ти хубаво си ми фен, ама не ми правиш услуга. Последната песен, благодаря много. Здравейте на всички, които влизат. Пипче, здравей. Ловио, Мито. Да, ще започна да липсвам аз. Вики, здравей. Ще гласуваш ли утре? Не знам. Между другото, музиката силно ли я чувате, защото аз няма как да преценя. Непродуктивен изпълнител на тази година. Благодаря много. Здравейте. Тихо, айде. Благодаря. Какво червил ползваш? В момента съм с едно на Моника Валериева, между другото. Криминал. Много интересен цвят. Вчера с много вече. Така ли? Много те харесвам. Много благодаря. Избело дали имаш... Не, направих си бондинг преди известно време. Но всички клипове, които ще виждате още поне един-два пъти, ще ме виждате с старите ми зъби. Те са същите, така че... Ще има ли балада? Не точно балада. Ще има нещо. Донко, благодаря. Добре съм. Ти как си? Камел си. Работиш ли, Любов? Ти на мене не.
Не за Рихана. Жената ми е много топ по принцип. Много ми е красива. Във Варна не знам. Дует Стели Александрова. Ще звучи интересно. Не мога да кажа. Питайте нея. Изпей пръстен. Не знам. Не знам кога, къде ще идвам хора, честно. Влади, здравей. Пак казвам, няма да е баш балада песента. Добре съм, благодаря. Вие как сте? Митенте! Преди малко просто нещо стана с лайфа и половината въпроси може би дори не ги видях, за които се извинявам. Валя, придойте с Зис. Чакай. Чакай. Митенце, какво правиш, бе? Просто бабата на градинката. Ти ме преби. Ти ме преби. Ами поздрави и на вас и на нея. Искаме дует. Авера би гърба ми. Не ми прави така. Моткам, следи вълче. Къде ще ходиш по-късно, Мите? Дует съм не е Благодаря. Опа, нищо пък натиснах. Милорова, можеш ли да ми пишеш? Или по-скоро сестра ти да ми пише? Забит си и правих при доктор Миронов, така че може към него да се обърнете. И тази песничка се търсях. Моят приятел каза, че има работа. Трябва да тръгне към нас след малко. Така че сигурно ще се обади. Не за някой да седмица. Моля. Това не го разбрах. Имаш ли Ролекс? Какво дали играе? Какво е това? На 22 все още.
Да. Какви си тия неща, бе, човек? Айде, по-твърдо вземи. Между другото, там беше много яко. Едно от най-яките ми участия беше там. Не за по-път. Това си е хитов проект като цяло. Кавър е идеален. Не е боляло. Да, и това е един хубав проект, който Благодаря. Кога си в Бургас? В Бургас мога да ходя, когато си искам. Може да не е по работа. Много си красива, благодаря. Маме, де да знам. Не един. Дойте, когато пожелате, няма проблеми. Благодаря много. Ох, дайте да не си говорим за музика, за нещо друго мога да си говорим, ако искате. Че не искам да влизам в подробности. Ей, не ми се кискай така. Не ми се кискай. Вчера съм се присетила за теб, мислех да ти звъня. Камелия Official Fans, поздравявам, родиш се. Когато ме видиш, ме спирай. Няма проблем. Добре съм, благодаря. Вие как сте? После да не кажете, че слушаме само мръсна чалга. Слушам всичко. Добре. В личен план само развитие. Какво прави днес? Бях на среща по работа и се прибрах. После ще излизам с приятели, евентуално някъде. Поздравявам те, Донко. Ето е и Кяра, ме питахте за нея. Кяра ще пуска и се Live Baby с мен. Не, аз като цяло не гледам телевизия, новини. Имам телевизор, но просто не гледам телевизия. Не обичам, това ме натоварва. Имаш ли фасети? Не съм с фасети.
Избълник съм. Здравейте, здравейте. Добре съм, благодаря. Вие как сте? И аз я обичам. Аз имам проблем с Инстаграм като цяла вечност. Откакто имам профил, имам проблеми с него. Не се разбираме. Добре съм, благодаря. Нов Пантен Hydra Glow хидратиращ серум с уникалната проби формула Добре съм, благодаря. киселина и екстракт от баобаб за дълбоко хидратирана и 100% по-мека коса. Новият Пантен Hydra Glow. Нищо не му е наред, Донко, прав си. Нищо не му е наред на този Инстаграм. Камелче, звънни ми. Кога свършиш работа? Да, заради музиката, дали? Те си много верно, много ме мразят. И хората в тях ме мразят. Отвори, Валче. Мита му да не си ти пред нас, бе. Какво става? Вие как ме таковате? Тука. Аз те харесвам. Добре, че сте вие. Добре, че сте вие, че социалните мрежи изобщо не ме харесват. Мразят. Инстаграм, Фейсбук, всичко прави проблеми. Нищо не ме харесва. Обаче се налага да ви оставя. Опитах се да направя дълъг лайф, но с тези спирани просто не се получава. Така че ще видя по-късно да пусна, може във Фейсбук. Аз там не съм пускала, така че може и там. Спирам го.